Добро утро от мен. Датата е 5 ноември. 10 часа е. Днес ще ви покажа нещо по-различно от мене. Едно увеждане от град Бургас, комплекс Зорница до парк Росенец. Ще видите обичайния маршрут, по който минавам. Как го правя. Така, нещо по-различно в един такъв ден. Слънчев, след доста разразила се вчера буря. Ще има най-вероятно и лохове, но ще тръгнем пътя. По-късно ще се включим пак. Това е обичаен маршрут, по който карам. В момента от Зорница тръгвам към кръглото на трапезица и оттам по околовръстния път на Бургас пускаме посока квартал Крайморие. След като стигнахме до трапезица, минаваме по пасарелката и излизаме на другия край, където вече хващаме околовръстния път, посока комплексния Рудник и квартал Крайморие. Слънчево е времето, температурата е около 15-20 градуса. Така гледам, че вече почти изсъхва, така че ще има на околни места лукви. И за обикаляне ще караме бавно, няма да бързаме много. Разстоянието, което е в двете посоки, е около 30 км. Сега седи мой приятел Стоян, го правим за утре. Това е околовръстния път, вече което виждате малко по-надолу на Бургас. В момента сме на надлиза посока стадион Черноморец. Лек ветрец има, много лек. Слънчево приятно време. Това е пристанището на Бургас. Това е Манревското и Вади езеро. Това е комплекс Възраждане. Вече сме на околовръстния път, посока Крайморие. Тук там някой друг колоездач. Тук в този етап доста добро е състоянието на алеята, но после вече като тръгнем посока Крайморие доста обрасва. Вече сме по алеята, която е посока квартал Крайморие. Движим се бавничко. Така, значи аз карам маутин байк, погледнете го. Това е спот. Стандартно колело. Целият монтаж. Не е нещо особено, но ме върши чудесна работа. Поддържам го в един от най-добрите сервизи. ВЛВ комплекс Зорница. Блок 25А или 30. Телефони за връзка ще посоча в клипа, така че който желае може да заповяда. Ето това е вече, което виждате, комплекс Мея Рудник. Най-големия комплекс в Бургас. Айде, това що го е добре, просто ви казвам, че от доста време
Тук само да погледнете, не е окосена. Добре, така че има какво да се прави по нея. Стигаме в защитена местност Пода, която се намира до входа на квартал край море. Тук по принцип винаги спираме да си правим една малка почивка. Тази местност е била на времето изградена в древността като ходно пристанище за стария град, който се е казвал Бургас на времето, Пиргос. Това е Черно море, а това е канала, който се влива в Мандранско езеро. Тук обичайно има рибари, в момента няма. Ето там, само да видите в далечината, има останки от порта, който е бил вход. Има описателни табели, които показват кога е построен и за какво е служил. Там в далечината се намира една местност в Пода, която се използва за наблюдение на птици, орнитологичен център. Стихоявлението приятно. Така че малко ще починем тук и продължаваме посока парк Росенец и Ченгинец келе. Отделно ще покажа всичко това. Няма денивелация по самия път. Кара се в нормално темпо. Няма да се уморите. Някъде за около 2 часа бихте го направили в посока с бавно темпо. При по-добро темпо и за час и половина. Вече се отклоняваме от това главния път за квартал Крайморие и тръгваме по път, който се движи успоредно на пътя за Созопол и Приморско. Пътя е доста окаяно състояние. Погледнете изхвърлени бокуци тук, превърнали са го за сметища. Доста лодки има. Но това е единия вариант. Другия вариант, който може да използвате като път, е през квартал Крайморие, покрай брега, по нивите. Там в момента е кално и там ще бъде невъзможно да мените. Влизаме в доста сенчесто и гористо място. От вчерашната буря виждате как са нападали лесата, има и клони. Трябва да се кара много внимателно, да не пукне някоя гума. Иначе и есента си има своята красива визия. Златна есен. Да се позлатяват листата. Тук може да намерите и капини по самия път, но лично аз ги избягвам, защото главният път, който е в посока Созопол, е доста близо и са доста замърсени и прашни. Часът е 11:10. Вече сме на един от каналите, Сторич, който свързва езерото Мандра, което е в тази посока, с Черно море. Там в далечината виждаме пристанището, нефтеното Росенец, където танкерите и тяхния нефт се обработват и оттам тръгват посока завод Лукойл. Морето е доста тихо,
Там далечината виждате, мисля, че това е левът. Има корморани, много чайки. Ще трябва да отидем ето там, където е Отмали местността и Чегинескире. Няма много колоездачи по пътя. Тук е едно от обичайните места, където също даваме една малка кратка почивка. Така, там в далечината, тази посока, има доста рибарски постройки. Абсолютно всички са незаконни, но след като ни пречат, да, това са лебеди. Ето вижте, там има още 3, 4, 5. Така, включваме се малко по-нататък. Малко ето бяхме спряли за място за отдих. Идваме до един надлез. Така този път, който малко по-късно ще ви покажа, в дясно тръгва посока вилно селище. Ека иконна база, виждате, едно вилно селище, черниците. А от тук надолу вече тръгвате посока рибарското пристанище, Чегинескире. Тук има две заведения, които са супер много посещавани от бургази и гости на Бургас. Едното се казва рибарска среща. То е в самото селище и на самия мост там Чегинескире се намират и някои заведения, които са изградени от общината. Доста приличен вид, поне на този етап. Там сядаме и отдъхваме. А вече от тук надолу се пускаме към рибарското пристанище. Морска изгора се казва заведението, което може да посетите. Не рибарска среща, както по-рано ви казах. Това е рибарското пристанище. Няма състояние. Заведението е много оборотно, така че ако искате да го посетите, трябва да се запазите маса. Доста по-отрано. Горе в 5 дни. Това е канала, където се подхождат лодките за излизане в морето за улов. Тук има място за отдих, бедик машина. Тук има направена чешма, където може да напълните вода. Красиво е. Ето има рул. Може да покарате топ машина на двигателя. Така. Тихо и спокойно. Тук вече се намираме на ново изграденото пристанище на Чегинескире. Това са на господин Николов атракционите. Пътища ни разбити, инфраструктурата лежи навсякъде в града. Работещи предприятия и много постъпили такива инвеститори никакви, иначе атракциони изграждаме. Ето виждате тук. Това е добре направено. Грижи се човека за атракционите. Но това е тема на друг разговор. 11:30 е, точно час и половина. Ето го Бургас. Ние сме на пристанището Чегинескире. Е доста тихо и слънчево. Там виждате заведения. Две от които са за хранене. И има едно, където сядаме с моят приятел. Е кафе и доста добри фрапета. Пристанище. Това е рибарското селище от друг поглед. Хубаво място. Наистина. Доста рибари има. Така. В момента се отправяме към сараите на Доган и сега ще минем покрай Даляна.
където също може да се отседне. Да видим дали работи. Мисля, че да. Посещавано място е. Особено лятото. Да, работи. Даляна. Не е много обзаведен, не е много обновен. Но е добро място да дойдете да хапнете с добър изглед на залива на Бургас. Място за паркиране. Това е пристанището Росенец на базата Лукойл. Тук има един много малък плаж, който е доста закътан и ви гарантирам при какъвто и вятър да има по морето, колкото и да е бурно, тук той е винаги много тих и много спокоен. Малко е място, но за сметка, ето има рибари. Много спокойно място, винаги е много тихо. Това е самата. Тук има даже и къмпингари, има караванджи. Сега доста често съм виждал. Правят барбекюта, стават тук спът. Това е пристанището, където се разтоварват танкерите. Продължаваме нагоре посока сараите на Ахмед Далган. Тук излизаме вече на главния път, който е от почивните баси. Ще ги изборя от Опия Форест, Пофо. В момента минаваме покрай базата на Старозагорския затвор. Тук е една много хубава овчарка. Знам да видим дали е, нали не. Не мога да я видя. И това е пътя, който води до сараите на Ахмед Далган. Тук долу има един много хубав плаж, който естествено е взет на концесия пак от него. Ще влизам вътре с колелото в самата, айде не е резиденцията, но то се минава покрай нея, тъй като отвоивахме този път и ще направя един кратък клип, ще ми направят проблем. И оттам, ето го вече морето, това там, което малко по-късно ще ви покажа, е остров Света Анастасия. Ето той се вижда. Бившия СОТ остров Болшевик. Тук е изградено място за паркиране, доста голямо. И плажите, ето тук долу има рибари. Трябва да мина аз някой път с моята лайца да пробвам за Зарган. Ето го самия остров Света Анастасия. Ето тук вече насам продължаваме към сараите. От тук надолу по тази пътечка слизате и излезете на този плаж. Вече пристигнахме на нашата крайна точка, сараите на Ахмед Далган. Място, както ви казах, тук вече е свободно за преминаване. Извоювахме се го благодарение на хората на Да България, най-вече Християн Лов и неговите хора. Много тихо, спокойно, иначе е много добре изградено. Тук е доста тихо. Трябва на някой път да гмурна. Знаете, че харесвам такива места за гмуркане. Супер спокойно и тихо място. Добре си го е избрал господин Ахмед Далган. Иначе времето, както виждате, е слънчево, приятно за всякакъв вид спорт.
В момента при мен езди. Много добре. Никаква умора. Мисля, че е към 12 часа в момента. Така, от тук по обратния маршрут ще мина през Утопия. Оттам ще се пусна към Странджа, бившата местност като ресторант и хотел. И оттам по пътя наобратно е това, Сока Бургас. Това е от мене. Аз съм Атанас Киров. Това са моите видеоклипове. Ще измисля и по-такива съответно красиви места за нашите преходи, където ще се видим пак. Чао от мен.